Добро утро! Днес е понеделник, първия ден от седмицата, също така и 3 март, затова е честит празник. Днес с Жоро станахме по-рано и в момента е 10 часа и 11 минути. Аз вчера си направих един habit tracker, в който съм си написала всички навици, които бих искала да започна да правя по-редовно. И съответно тук си ги записвам кое кога го правя и така си ги следя. Благодарение на този тракър вчера се напънах, успях да почета малко книга, просто защото си го имах написано и исках нещо да чекна от целия си лист. Също така си промених и скинкер рутината, вместо сутрин да я правя вечер, понеже вечер по принцип много ме мързи и почти никога не си правя скинкер вечерта. С нощи се прибрахме от концерт на Криско, беше късно вечерта, бяхме много изморени, на мен много ми се спеше, но станах и отидох и си направих вечерната рутина, което ще рече, че си махнах грима, измих си лицето, сложих си серум, сложих си там, нали, каквото трябва. И това цялото нещо го свърших и го направих и ми беше толкова приятно, когато дойдох и си го зачеркнах. Общо взето, написала съм си 10 неща, които искам да следя до края на месеца. Също така съм си написала и 5 крайни цели, които искам да изпълня до края на месеца, които са обвързани с тези навици, които си следя през месеца съответно. Едната от крайните ми цели е да прочита цяла книга, което съответно е обвързано с това аз да чета по поне 10 страници на ден. Колкото повече дни от този месец го правя, толкова по-напред ще бъде и съответно ще успея да си завърша целта. Като цяло, идеята днес да станем рано с Жоро, защото можехме да си поспим още доста, защото бяхме много изморени, е да отидем на фитнес. Тук имам в habit tracker си, на първо място е фитнес. Така че днес фитнес ще бъде зачеркнато. Следващата ми цел е или 5000 крачки на ден, или 10 000 крачки, като за момента вчера и онзи ден, когато бяхме в Пловдив, съм направила и двата дни по 10 000 крачки. Така че днес ще е хубаво да направя поне 5 или в най-добрия случай 10 000 крачки отново. Сега ще закусвам, ще си пия чайчето и ще си чилвам, докато отидем после на фитнес. Можах да снимам в фитнеса, защото имаше супер много хора. Даже трябваше да чакам за пътеката, като тръгна да си тръгвам. Ау, авокадото е много твърдо, човек. Това е истинска храна. Не правете моята грешка, взимайте си умекнало авокадо. Оля? Много правилно ще го кажа. Това е хубаво.
готвих. Чакам Жор да се прибере, за да вечеряме. И съм изтеглила Silent Hill филма от 2006 да го гледаме после, понеже видях, че всъщност има добри отзиви. Не знам. Ще видим как е. Аз съм скептично настроена. Доколкото знам, има 3 филма и този първия, който ще гледаме сега, е този с най-добри отзиви в сравнение с другите. Заради това избрах да го гледаме. Ще го видим как е и така. Днеска, между другото, според мен беше един супер готин ден. Много съм доволна, че успях да свърша толкова много неща. Доволна съм от фитнеса, който направих. Беше много добър, макар че имаш супер много хора днеска. И трябваше да чакам накрая за пътеката. Направих 5000 крачки днес. Не успях 10 000 да направя, но все пак 5000 пак е половината ми цел. Тоест едната от двете ми цели. Днес, според мен, е един доста хубав ден за мен от дълго време насам. Пожелавам ви и на вас хубав ден да имате, без значение кога гледате това видео. Добре, лека вечер от мен. Ще се видим утре пак. Добре, приключих с четенето за днес. Прочетох 20 страници, а предните 2 дни не съм чела нищо. Така че наваксах малко и съм вече на 11 глава. Имах един коментар от една мацка, която ми каза, че иска да види лайв реакция на 16 глава, когато стигна до нея. И почти съм там. Мисля, че мога да предположа какво ще се случи там, но ще видим нататък какво ще стане. Днес е петък и е супер горещо и то цялата седмица всъщност е много хубаво времето и затова решихме всъщност да се възползваме от жегата. Сега отиваме към Южния парк и сме се навлякли и е наистина много горещо. Не трябваше да си обличам яки. Сега вървим към магазин Минимарт, за да си вземем хот-дози, които са много готини. И след това ще отидем в парка, надясно сме. Да. И времето е много приятно и много хубаво. И днес с Жори имаме цел да направим 10 000 крачки, което мисля, че няма да е трудно. О, много е жега. Ушец. Общо взето плана е днес да разтоварим, да се поразходим, да се порадваме на хубавото време, на слънцето. Утре пак ще излизам, утре 8 март. Не знам точно какъв е плана. В неделя ще се виждам с една приятелка, която я видяхте в миналия влог. Арт мацката, Шани се казва. И с нея също ще си направим някаква дълга разходка. И общо взето в тия 3 дена просто ще обикаляме София, да направим крачки и да се порадваме на хубавото време. Искам да ме снимаш как изглеждам с файнаки. Потна съм. Буквално съм потна. Имаме 16 минути до Минимарт и се оказа, че това е Минимаркет и не е Минимарт. И сега ще ходим 16 минути за actual Минимарт. Не знам. Така, да имах разата. Заради дъвката не го усещам. Верно ли? Кисело е. Да, кизето много се усеща. О, много е готино. Браво на фанта, между другото. Правят много яки вкусове. Така ме виждаш ти буквално. От тази височина. Да. Така ли изглеждам за тебе? Yeah.
Взехме си хот-дог в стил Париж. Нямам представа какво ще рече в стил Париж, но сега ще видим. С карамелизиран лук, някакъв сос с лимони подправки и не знам какво още. Хубаво ли? Ще ти потече? Вкусно е. Стига де! Това са крави. Не, това е овца. Не е овца. Крава е, виж, има виме. Остави! Дай да питам. Няма да питаш, няма да питаш. Това са овце. А те тук ловят риба малките. Опа. Каква риба ще има тук? Каракуда. Покажи само, какво ще хвърляш. Паве. Жълто паве. Добре, давай. Вау, добре. Ей, това ли? Да. О. Уау. Защо хвърлянето на камъни във вода е толкова фън? Да, не ми открадна телефон. Преди малко се прибрахме отвънка, направихме си една дълга хубава разходка на жегата, беше много топло и ние се бяхме облякли така не за тая жега, особено аз с моето дебело яке и сме доста изморени между другото. Не сме си правили такава дълга хубава разходка от доста дълго време. И сега малко ще поиграем на компютъра, ще си чилваме и след това не знам точно какво ще правим или поне аз. Така, мисля да си направя маска на лицето. И по-точно имам ето тези. Имам също и... Това витамин С не е за сега. Имам ето тази Сентела, което е Light Cleansing Oil. Мога да си измия лицето с това, обаче няма да използвам това сега. Имам ето тази маска от миналата година, когато бях в Испания. Отидох до един мол и там имаше магазин на тази марка, която не мога да я произнеса. Чехъл, не знам. Kiehl's. Аз нямах намерение да си купувам нищо оттам, защото нещата са много скъпи, но мацката, която беше на смяна тогава, беше много готина и ние си приказахме 1 час с нея и просто отношението и разговора, който имах с нея, ми продадоха 3 неща и тя съответно ми подари една чанта, просто защото беше мега яка мацка. Тя ми подари ето тази чанта, с която ходя на фитнес. Ето тази чанта. Тя е много готина. Аз просто я питах някакви неща да ми обясни за някакви продукти, понеже имам интерес към марката. И тя ми обясни безброй много неща и аз просто си купих шампуан, балсам и измивен гел за лице, които много харесвам и 3 продукта. И тя съответно ми даде с чантата и някои такива тестерчета, които да пробвам. Дали да не пробвам някой от тези почистващите? Вие пробвали ли сте някои от тези маски? Мисля, че тези ги има в Лили или в DM. Има най-различни видове от тях.
Никога не съм пробвала точно такава маска, но те да знам. Ще реша... имам и тази маска. Тази марка много я харесвам и имат много хубави продукти и съм пробвала други маски от тази серия. Тази не съм я пробвала, която е с роза и активен въглен. И не знам. Detoxifying and Glow Mask. Искам ли да глоувам? Добре, ще използваме това. Ако искате пак да пробвам някоя маска, напишете отдолу в коментарите и следващия път ще пробваме някоя друга. Дали някоя от тези, които имам вече, или ще си вземем нова, ще видим. Така че да! Едната от ежедневните ми цели е да си правя скинкер рутината вечер. И сега ще си изпълня тази цел, защото си я правя сега вечер. Това ще е второто хиксче, откак съм започнала този месец. Така че, вие сте ми свидетели. Тук не пише колко време да я оставя да стои на лицето. Пише само да се остави докато маската не стане суха и не започне да се напуква. Окей. Добре. Мирише на... Мирише много яко. Как нацапах навсякъде. Буквално има по утешния сапун. И помивката. Anyways. Това е като някакъв фондютен. Това е вашия знак да си направите и вие маска. Може да си я направим заедно. Мисля, че сме готови. И сега оставяме да изсъхне и да започне да се напуква. Ако сте гнусли, скиснете следващите няколко секунди, защото ще ви покажа нещо гадно. Искам само да ми видите порите. Какви са тези кратери на лицето ми? Между другото, не знам какви са тези кратери на лицето ми. Няма търпение да го измия това вече. Значи, ако не си измиеш половината коса, докато си миеш лицето, не си измил нищо. Кожата ми в момента е супер гладка и мека, между другото. Много е мекичка. Доволна съм от тази маска, много ми харесва. Ще видим утре дали ще ми излязат пъпки, защото това е истинския тест. Ще си сложа хидратиращ серум. Днеска сме на хидратация. Нека има хидратация. Ще си сложа ето от този лосьон на CeraVe. И днеска явно сме наистина на много така сериозна тема хидратация. Аз ви казвам лека нощ, ще се видим утре. Значи тия неща ме мотивират да почна пак да рисувам с акварел. Много са хубави. Вчера бях навън с една приятелка и си направихме една много готина и дълга разходка. По принцип ние, когато се виждаме, в нашия ритуал присъства винаги да си вземем коста кафе. И вчера си взехме карамелате. Така ли се казваше?
Гледам да се възползвам максимално от хубавото време и от слънцето от тия дни. Това много ме зарежда. Просто не знаех колко много имам нужда от това да бъда навън и да ме пече слънцето. Чувствам се много добре, чувствам се супер заредена. Много ми е приятно. Вчера беше много хубав ден с Ели, като бяхме навън. Благодаря ви за гледането. Надявам се да ви е било интересно. Аз, както казах, днес е понеделник. В момента е 9:20. Аз закусих, пия си чайчето и се оправям да ходя на фитнес. Така че в следващия влог очаквайте фитнес контент. Това е така малко sneak peek. И така, много благодаря за гледането. Ще се видим в следващото видео. Бай-бай!